поглед към бъдещето на земеделието от Добрич. Стелян Стоянов разказва за земеделското производство като част от неговия бизнес. Казвам се Стелян Иванов Стоянов. Занимавам се с земеделие и животновъдство от 1986 година, след като завърших висшето си образование. В момента фирмата, която управляваме, е на близо 28 години. Обработва около 30 000 декара земя. Имаме животновъдство, птицевъдство, където работим с капацитет от 300 000 птици в яйценосно направление. Считаме, че за този период сме създали едно стопанство с много устойчиви агротехники, с много устойчиви практики в земеделието. Категорично иновациите в земеделието, автоматизацията, включително и селектирането на добри земеделски практики в новите информационни системи внедрени, ще дадат възможност за изключителна автоматизация и високо интензивно земеделие да се осъществява. НИК е такава фирма, която има опит и от създаването си до днес показва, че е една фирма, в която иновациите са на едно високо ниво. През 1997 година, когато закупихме първите машини на Кверниланд, работехме с тях доста години и дойде време, когато трябваше да обновяваме машините. Това, че сме работили толкова години с тях, тяхната поддръжка, сервис и обслужване ни дава възможност в момента да работим и ще работим с тези машини. Считаме с това да извършваме добри агротехники в стопанството. Кверниланд е една фирма с над 140 годишна история, с голям опит в почвообработващите машини и с възможности, които българското земеделие има нужда от такива машини. Кверниланд има машини, които са надежни, здрави и устойчиви в български условия. Обслужването не е съвсем лесен въпрос, но благодарение на сервис, който има в България, има възможност тези машини да се обслужват и тяхната надежност и устойчивост ни дава гаранция за едно добро земеделие, което искаме ние да правим. След като Кверниланд има 140 годишна история в производството на машини за почвообработка, това означава, че тази фирма е добила, освен на популярност, тя е добила и възможност доверието в земеделците да бъде устойчиво в годините. Считаме, че това е най-вярното, което може да се каже за една такава фирма с известна история в почвообработващите машини.